Щастливи сме ежедневно да опровергаваме клишето и доказваме всеки ден, че електромобилът не е само градска кола. Едно различно, по-бавно съществуване в забързаното ни ежедневие, което ни води на нови места, открива нови приключения и винаги търси нови хоризонти. Какво е различното в апликацията на Travel by Electric ли? Ами това, че с една регистрация ползваш функционалностите на всички наши партньорски зарядни мрежи, без да се налага да се регистрираш отделно в платформите им.